все пак показа на света, че в България има немалко хора, които мислят проевропейски, проевроатлантически, че са готови да помогнат на Украйна с оръжие, защото в крайна сметка тази помощ е изключително важна. Вижте, аз дори като казахте Чехия, и тук ме фана сам да видя как чехите посрещат президента Зеленски, как ние го посрещаме. О, да, тъжна работа. Наистина тъжно. Просто много тъжно. Но това е. Там видяхме един истински натовски генерал. Президент Петър Павел. Наистина чехите оставам без думи и само им завиждам. Така, Петя Кръстева пита, кое е помогнало на България? Ето ще покажа нейния въпрос. Аз мисля, че пастор Пирев, госпожо Кръстева, отговорим, ако не сте разбрали, се включвате по-късно. Нормално е, българина първо пита, па после се замисля. Не, може да пропусна жената, да. На нея, но само да обърна внимание, че отново имаме тролове, скрийте се бе нещастници. Няма да се скрием, вие просто нека господине, не ни гледайте, не ни дължите внимание, не ни плащате заплатите и хонорарите.